Ако започвах трейдинг днес от нулата, без никакви знания и опит, щях да направя точно тези неща. Първото нещо, което бих научил, не е стратегия, а е това как да си изчислявам правилно риска. Ако да речем имаш $200, с които да търгуваш и търгуваш между 3 и 5% риск на една сделка, това означава, че ти имаш цели 20 последователни загуби, за да затриеш цялата сметка от $200. Истината е, че когато ти си нов в трейдинга, първата година е почти сигурно, че ти ще загубиш пари. Всъщност това е част от твоето обучение. Ти плащаш на пазара с пари. Най-важното в началото не е да правиш бързи пари, а да изградиш постоянство и рутина. Всъщност най-трудното нещо в трейдинга понякога е именно да чакаш. И най-добрите сделки понякога са тези, които не правиш. Друга основна грешка, когато бях начинаещ, 20 индикатора и 10 различни стратегии. Ако започвах трейдинг днес от нулата, нямаше да се опитвам да забогатея бързо. Щях първо да се фокусирам върху това да се науча да изчислявам риска, да следвам правила и да бъда постоянен. Защото в трейдинга не печели този, който бърза, а печели този, който остава в играта най-дълго. Следвай ме за още трейдинг съвети.